Здравейте хора, аз съм Прогеймър и това е трети епизод от Survival ни, в който вали. Но да знаете, мога да правя ден и нощ. Само това. Тогава долу фаул не може, но ден и нощ може. Чиме. Сет. Дай. Окей, хора. И днес, както сте разбрали от заглавието, ще направим ферма. Но за целта ни ще ни трябва кофа с вода, която можем да си направим, защото имаме повече от 3 айрон, но ще си оставя 3 айрон, когато намеря диаманти, когато бренч майвам, когато сещате се. Сега си правим една кофа. този епизод ще набързо ще го направя. Ще едитна, ако може, с Power Director. Всъщност не знам, то тук си има фермичка, ама аз искам моя да си има. Защото моя си е по-хубаво, знаете. И ето тук ще си направя безкрайна вода. И сега ще ви покажа къде е. Ето тук. Ще направим безкрайна вода. О, хора, как лаги, как лаги, как лаги. Да не обръщаме внимание на лага, да почнем да се поправяме. Сега слагаме тук водата. Първо и после там. За безкрайната вода. О, хора, как лаги, се върна когато правя лага, моля ви се. И хора, оправи се лага, надявам се. И така да вземем водата. Хора, да знаете, водата в тази версия е бъгната. Хора, когато не снимам, не ми лагва. Но когато снимам, не лагва. Айде, хора. Сега тук слаг. Водата е бъгната. И вие би трябва да го знаете. И сега си имаме безкрайна вода. Първо. Хора, как лаги, как лаги, как лаги. Първо за целта слагаме водата е бъгната. Не отлага. Слагаме първо за целта водата ето тук. После слагаме водата ето тук и после по средата и водата ще е готова, нашата вода. И за всеки случай, за да не се заледи, няма се заледи. Хора, знаете ли сега? Ей, сега ще отида да си оправя FPS-а и ще се върна. Става ли? И хора, върнахме се FPS-а, мисля, че се оправи горе-долу. И да, хора, сега ще вземем малко от тук. После пак ще ги засадим, за да имаме малко слабо.
Сега FPS дропа по-малко. Нали хора? Хора, после ще го правя, знаете ли? Или извън камера, да, по-хубаво извън камера. Сега трябва да си направя една мотика. Да, ей тук. Да се направя веднага. О, хора, знаете ли? Почва и да гърми. Не да знам за какво. На 6 чънка съм. Нямам си никаква идея какво става тук. Но как го направих там, не. Хора, сега почваме да спрем фермичката. Така, така. Опа. Така. Правим така. За начало. Всъщност нека това стои. Хора. Нека това стои. Фермичка, че е някаква мъничка. Да не казвам пак чак толкова с мъничка, но гордо. Защото не ни трябва толкова с голямо. Хора, фермичката се послужи за дини. Сигурен съм, хора. Хора, сега засадим нещо, няма да засаждаме много неща. Фермата искам да е някаква много яка фермичка. Някаква маняшка. Знам как да направя такава, знам. Още има FPS дропно. Не мога да го направя сега пак на 30 FPS. На 40 FPS мисля, че е добре. Хора, знаете ли какво? Ще почакам 15-20 минутки, но като дъжда спре и ще се върна. Хора, тук що се спалнаха коне. Коне се спалнаха тук що. Скелети коне. Късмет ли е, нещастие ли е, де да знам какво. Скелети коне ми се спалнаха. И сега нека да продължим към фермичката. Опа. Първо слагаме така. Ламид, за какво слагаш и така? Пак имам коне. Хора. Скоро да направя извън кадър тази ферма. Ще ми изяде живота. Ари! Да се изпика на ферма. Така правим. Слагаме това. Маша рейджвам. Да се пикам на фермата. Вижте, всякъде може да се сложи, само тук не. Хора, ще направя извън кадър, моля ви се.
Надявам се видеото да ви е харесало. Толкова зор никога не съм имал, хора. Е толкова реч. Щеш да ми отнем поне 20-30 минути, хора. 20-30 минути, разберете. Хора, май ще сменям програмата за снимане. Да, само и това искам да ви кажа. Напишете в коментарите една програма за снимане и ще продължа рекламите. И ще направя реклама на този, който ми каже това. Програма за снимане, която не лагва. Да, хора, това ще бъде всичко от мен. Чао!